Екологичната проява в рамките на Седмицата на екологията събра представители на община Бургас и Сдружението на общините от Югоизточния регион. Изключително важно е и ние, местните власти, да се включим в този световен процес за решаване на глобалните проблеми, климатични проблеми. Както вие знаете, в момента даже в Ню Йорк се провежда среща на високо ниво. Ръководителите над 100 държави са се събрали, за да чертаят глобалната политика в насока борба с климатичните проблеми и намаляване на въглеродните емисии, така че ние сме абсолютно в съзвучие с световните стъпки. Съпътстващото изложение представи опита на фирми и организации в намирането на ефективни технологични решения за пестене на енергия. Има сериозни инвестиционни интереси в изграждането на ветрови паркове и соларни паркове, в които община Бургас се надява да партнира с международния бизнес. Бургазли имат и възможност да се запознаят с мерки за пестене на енергията в бита и за възобновяемите енергийни източници чрез специални мобилни информационни центрове до 26 септември на паркинга пред хотел България.